Игра. Избери правилната дума. На екрана виждате 6 изречения. На празните места трябва да попълните правилната дума. В условието с лилав цвят са изписани думите, между които можете да избирате. Имайте предвид обаче, че съм вмъкнала и излишни думи. Тоест, не за всяка дума има изречение. В края на видеото ще видите изреченията, попълнени с правилните думи за проверка.